Ало! Добър ден! Разбрахме за вашите бисквитки, искаме да поръчаме за рождения ден. Откъде разбрахте? От Фейсбук ли? Добре. И искате да ви направим бисквитки? За рождения ден? Добре. Какви предпочитате? Има ванилови, шоколадови бисквитки. За деца имаме от Снежното кралство, има Батман, има Супермен, има много герои. Всъщност всяко дете има различен герой, който харесва, така че можем да направим според предпочитанията на детето. Добре, моля, и аз благодаря. Хубав ден! Научих се да точа вече. Откакто съм тук, например, мога да правя шоколадови бисквити. Разбиват се две яйца, слага се 100 грама бяла захар, след това се слага ванилията, какаото и след това се слага 280 грама разтопен кувертюр. И след това се пресява 130 грама такава пудра захар. Това самата смес, като стане готова, не трябва да е толкова течна, а по-гъста, да може, след като се загребе с супена лъжица. Овалват се по пудрата захар и се прави на топка. И така се пекат. От 20 години имам опит в работата с деца с увреждания. И всъщност опита показва, че след като завършат училище, те остават изолирани в домовете си, тъй като средата не е подготвена да ги приеме вече на по-горен етап, да си намерят работа, да бъдат включени в някаква трудова среда. Това, което наблюдавахме с децата, с които работихме, е, че след като завършиха училище, в един момент останаха вкъщи. Нямат среда. Започнаха уменията, които бяха формирали в процеса на работа в училище, социалните си умения, започнаха да ги губят постепенно. Много често си мислихме как да подкрепим семействата и децата, младежи, вече младежи, да излезнат от тази изолация, в която са поставени. Затова предприехме и тези стъпки, да направим място, в което младежите да формират някакви умения. Тези, които могат, да ги реализираме под някаква форма в реална трудова среда, а на другите да осигурим някакво защитено пространство, в което те да могат да работят. Днеска с вас ще правим бисквитки. Повечето ни бяха точили дори. Маслени бисквитки. И започнах да точа заедно с тях, хващах им ръчичките. И натискахме точилката заедно. Две от тях не виждат. Рецептичката, стопля ти малко масълцето и ечицата си ги изваждаш. Пресявате брашното и всичко останало. Правим заготовка, която слагаме. Аз не ги оставям по никакъв начин. Трудно им беше, може би, също така и да се сформират като екип. Понеже те са по-затворена социална среда. Тук вече те идват, приказват си, споделят си. По време на работа шегуваме се, смеем се. Преди две години започнахме да работим върху идеята за работилница за бисквитки или място, в което младежите да развиват уменията си. Ние и в последствие да го развием като социално предприятие. Разработихме проект,
който заложихме като най-важна цел ние да информираме уменията, защото за нас това се оказа най-голямото предизвикателство. Едни младежи да ги извадиш от семейна среда и от подкрепата, всъщност протекцията на семействата, и да ги накараш да идват сутрин на работа, да ги накараш да правят нещо сами, да се организират, да имат мотивация, и тая мотивация да е устойчива във времето, не да е инцидентно днес, а това да е, става месеци наред, те да идват и да са мотивирани да продължават да работят. И всъщност по проекта успяхме това да сформираме екипа на работилничката за бисквитки и да информираме уменията, които са необходими, за да правят нещо такова. Айде, давай, готова си. Като почнах работа, бях 56 кг, сега съм 59, защото човекът опитва най-вкусните сладки и бисквити, се качват килограмите. Е, тук ти е дебело и по-нагоре. Надолу вече ти е много тънко. Това може. Паралелно с работилничката за бисквитки направихме работилницата за приложни изкуства, защото ни е ясно, че не всички младежи имат възможността да развиват тези умения в тази кухня. Затова избираме кой младеж, в коя работилница е по-подходящ да работи и кои умения са съхранени. Всъщност специалистите, целта е да проучат кои умения могат да се развиват и да работим в тази посока. За мен те са подходящи изцяло за работа в социално предприятие при умерени условия на труд. В нестресогенна среда, в неконфликтогенна среда, при защитени условия, при пълна подкрепа и съдействие, защото те могат да работят. Те могат да се разгърнат, но трябва да има благоприятна почва. В нормална, агресивна, конфликтна среда, те няма да се чувстват пълноценни, ще отпаднат в една или друга степен. Отстрани погледнато, това е едно трудно начинание. Всъщност е много трудно на такива социални предприятия, дейности да оцеляват във време. Важно е тези места да съществуват, защото хората с увреждания имат капацитет, който не е използван по рационален начин. Те бисквитки ще отидат за един рожден ден. В края на годината с проекта, по който получихме някакви средства, приключва. Ние трябва да затворим мястото. Необходимо е да имаме някакво външно финансиране, с което да можем да финансираме тези дейности, за да можем да оцеляваме и да можем да продължаваме да работим. И както община Казанлък ни подкрепи с осигуряването на пространството, кухнята, необходим е бизнес, който има сърце, който се отваря към социалните проблеми, към хората и препознава проблема и помага той да бъде решен. Пускай! Давай, галяцаме и за бисквитка! Благотворителността е само по празници. Затова имаме нужда от хора, които да разпознават нашите усилия и да са готови да купят от нас, за да можем ние да функционираме. През последните години има такава тенденция обществото да става все по-нетолерантно. Имаше един период от време, преди десетина години, в който се наблюдаваше една съпричастност, една емпатия към хората с увреждания. През последните 2-3 години имам и лични впечатления и професионални, настъпи една нетолерантност към хората с увреждания. Обяснявам си, че много често влизаме от криза в криза, хората са изморени в един аспект. Хората се опитват да дадат възможност само на тези, които имат разгърнат потенциал и компетенции. Хората с увреждания някак си биват изтласнати настрани. Това са моите впечатления като цяло. Thank you.
Mm-hmm.